Играта, която ви предлагаме, сме нарекли странни портрети. Тя се провежда в два етапа. В първия етап участниците са разделени по двойки. Всяка двойка заема удобно място в пространството. Всеки участник получава по един лист хартия и един фломастер. Всеки един участник ще нарисува портрет на своя партньор. Рисуването става едновременно, с ясно начало и край. Има две условия, които трябва да се спазват по време на рисуването. Едното условие е да рисуваме с непрекъсната линия, което означава фломастера нито веднъж да не се повдига от листа. И второто условие е погледа да следи през цялото време лицето на партньора, което означава нито веднъж да не поглеждаме в листа. След края на рисуването, партньорите в двойките си подаряват портретите един на друг. Във втория етап всеки участник вече самостоятелно се опитва да превърне своя портрет в автопортрет на супергерой, странно същество, на вълшебно създание, като е свободен да открива неща вече в нарисувания портрет, да дорисува, да допълва, да напише името на съществото или героя, който е открил, да напише неговата кратка история. Водещия дава толкова време, колкото е необходимо за всеки участник да развихри своето въображение и креативност. Играта завършва с представянето на новите герои.